Здравейте, казвам се Здрава Каменова и съм драматург и актриса. Имам честа два мои текста вече да са живели на сцената на Варненския театър и затова много приятно ми стана, когато получих тази покана да се включа в инициативата Театърът чете. Много дълго се чудих какво точно да ви прочета. Мислех първо да не е мой текст, но тези дни много-много се връщам назад към една пиеса, която написахме с режисьорката Гергана Димитрова. И не знам защо, но атмосферата на тези дни много ми кореспондира точно с този текст. Надявам се, че ще ви е любопитен. Аз много го обичам, може би заради актьора, който го изпълняваше, Петко Каменов. Актьорите винаги много вдъхновяват пишещите хора. Гледайте и приятели. Пиесата, която се играе във Варненския театър с тези прекрасни две момчета, които я изпълняват. Много им благодаря за това, че защитават думите ми толкова ентусиазирано и с такъв искрен плам. И така, ето текста. Това е монолог на емигранта от пиеста «Добре дошли в България». Това са няколко писма, аз ще ви ги чета едно след друго. Скъпи съседе, сега съм в Западна Европа. Тук е чисто, намерих работа в селското стопанство, дават ми храна, имам и стая. Домашните им животни ме ръмжат, но надница и социални осигуровки плащат. Езика не мога да науча, прекарвам всичкото си време не с хора, а с репи. Посях ги и сега мълчаливо стоя и чакам да пораснат. Лошото е, че само една книга си взех от България и тя е «Отглеждане на репички». Вътре обаче прочетох една мисъл на един Рудолф Штайнер, дето не ми излиза от главата. Консумирането на ряпа стимулира мисленето, а също и сънуването. И верно, доста сънувам. Ще ти пиша пак. Следващо писмо. Оня ден, докато съм в градината, беше точно корен ден от луната и използвах да прибера репичките, че тогава като се обрат са по-дълготрайни и вкусни. И между репите усещам, някой ме гледа. Един чакал, като тия в нашето село. Гледа ме и не мърда. И едно хубаво ми стана. Вместо да го изпъдя, да се развикам, аз протегнах ръка и го почесах между ушите и той клекна и вика: «Кажи как я караш? Тука как е живота? Че аз се чудя да оставам ли, да се връщам ли?» И така се заприказвахме на чист български. Трето писмо. Здравей, съседе. Откакто чакала беше така добър да ме посети в немската ферма, в която работя, дните ми, да ти кажа, минават много по-леко. Докато свърша работата покрай репите, той седи послушно и ме чака. После тръгваме двамата с него към супермаркета. Чакала не влиза вътре. Не, че нещо, да не изплашим германците. Той ме чака отпред до кучетата. Кучетата, вързани на каишки пред магазина, бая се плашат от него, но той им вика: «Кайнезорген, кайнезорген». Научил е вече някоя друга дума на немски. Ей, опасен е той чакал. После аз излизам от супермаркета, купил съм това онова да хапнем, тръгваме обратно към фермата. Там, в моята пристройка, слагам вечеря, той маха с опашка и сядаме на масата и през всичкото това време не спираме да си бърборим. А това, а онова. И сега като се сетя колко ги гонехме с пушки тия чакали в село, гузно ми става, неудобно някак. Абе, той душа чакал, цялата си история ми каза. Вика ми: «Аз от 2000-та година дойдох за пръв път в Германия. По принцип, вика, моите корени са от Африка». Аз цъкам с език. После, вика, съм дошъл към Балканите и Азия, но от 2000-та тръгнах вече към Западна Европа заради промените в климата. Това пък и България, какво ти кажа, нямам естествен враг. Много станахме, дивеч няма. Гъчкаме се, пречим си. Аз съм се заинатил да оставам тук, ама дали ще обогатя немската фауна, времето ще покаже. В Европа чувам не са доволни. Чудили се как да се справят с нашето нашествие. Пък ние колко чакали да сме. Няколко хиляди я има, я не. Ама каквото има да става, ще става. Айде на здраве. Чукваме чашките и той вика: «Ти сега разправи. Твоята история ме интересува». И аз почвам от детинството, чак до наши дни. Чакала седи и слуша с тия черни блестящи очички. Така човешки не помня да ме е слушал някой. И като му стане тъжно на чакала, за мен е вие. Вие. Чувствителен е, какво да ти кажа. После се събуждам.
Последно писмо. Чакалът още не се е върнал. Чакам го. Сега съм сам с репите и гледам за друго да не мисля. Знаеш ли, че българката Таня Иванова отгледала репички без атмосфера и гравитация? Та велика българка е направила така, че да е възможно за земеделието и на други планети. Та жена може да е причината да се преместим всички на Марс, защото е създала земна биосфера, която да позволи на космонавтите дълго да пътуват между звездите, дори да ги населят. И щастливо е, че за пречистването на въздуха на член от екипажа трябва ли 15 квадратни метра зеленина, а за изхранването 30 квадратни метра. Но спокойно възможно е. Така че когато унищожим всичко тук, ще се преселим горе, а то няма да е далеко. И баба Ванга го е предрекла. Сега, докато си седя и гледам репите и чакам те да пораснат, а чакала да се върне, си представям, че съм на Марс. Първият човек на Марс. Не е трудно. Там едва ли ще е много по-различно от тук. Ще е тихо и няма да има никой с когото да си поговориш на един език. Но ще има място, много място и ще мога да спя спокойно. Но ще взема и чакала. Без него не тръгвам никъде. Ще го пусна на червената планета да тича на воля и да вие срещу двата и астероида, докато аз сея репичките. Аз, чакала и репите. На Марс.